И стой тук, бе. А? Той избяга натам, бе. Давай, давай. Къде ще пресечеш, бе? И как ще пресечеш? Лут, а? Да я знам, тя идва насам. По-луто. Знам ли, Ангеле? Але, а що не снимаш с апарата видео, бе? Тате, това малко лично си. Това нищо. Вайди го. Само се лече малко. Дайте нещо маса. То не се напъва. Голям е. Дима го! Дима ли го? Дима го, Гордо! Да, ти ще си аз не го държа. Ти не го стори. Дай го тук на държа. Не найде ли го? Ето го, виж? Ти само клюкни долу. Аз ще го скарам. Давай. Извади кантара 3 кила отман. Дай да го паде. Това е силен. Ангелец си смутан. Аз искам да го пада, той се замърза. Мръдни. Къде Стари не деца. били? Сега ще го хванат, да ще го изкарат. Ами как? Ко да му разкъсам джуката ли, бе? Защото нямам, не ми се вади кипчето и за това. Дръж, Ангеле, почти, така ми го дръж. Пали тук е това. Дай го насам. Силен е. Голям е. Малък ли, а? Барни го. Долежа ти катара! Забивай мръдни, внимай сега да не закачиш шити. Красавец. Пусни го във водата. Не. Като го избереш, плясни го. Плясни го. Ще го пляснеш ли? А? Плясни го. Давай, да го плясна. О, мъжкар, що мата. О? Чакай ти. Това фаща ли друг път? Долната джука ма била сцепена. Виж как мога зарасна. Долната джука баш по средата. Ще го повалиш ли? Вици водата, внимавай. Айде, снимайте се. Аз я чу. Ама го пускай. Пускай го, стига му то. Тръпни се. Аз правя клип.